Здравейте, хора! Продължавам с Rock the Vegas. Както виждате, за това, че съм влязал, отново получавам... За това, че съм влязал в играта, отново получавам бонус. Нека да си го взема. Да си взема приходите. Мини хотела има нужда от поправка. Да помогна на този човек. На този също. Да видя с колко долара разполагам. 11 868. Имам варел. Печа 550. 550 долара. Само малко поуправих настройките. Промерих настройките на MobiZen-а. Надявам се да не цикли и така нататък. Така, сега да видим какво скрива в ето тази сграда. От 2 или 3 епизода, не помня, се чудихме и сега съм, ето сега съм пето ниво и ще разберем. You try to enter the destroyed structure on the beach, but everything inside was littered with rubble and broken glass. Nobody's been here for a long time, but suddenly, from somewhere up above, you hear rusting and that familiar disgruntled muttering. Watch your head. There's so much rubbish here in the attic that at any moment this house could instantly become a one-story building. I'm sorry, but I can't shake your hand. I'm stuck. My name is Irwin. My dream is to turn this ruin into a store one day, but the building's been neglected that I don't know where to begin. Perhaps you should help me get it back into shape. I'll be sure to return the favor. Remodel Irwin's store for $30,000. Ами, накратко, човек на име Ирвин има мечта да превърне тази сграда в магазин някой ден и иска аз да му помога. Да му помогна. И като за начало трябва да да поправя къщата му, това ще ми струва 30 000. И той ще ми върне услугата, но 30 000 няма. Така че това ще стане след време. Съгласен съм да му помогна. Интересно е как ще ми върне услугата. Сега ли се бъра приходите отново? Отново има сграда за поправка. Мотела.
Това за тези 30 хиляди долара ще има много време до тогава. До тогава ще се развива. Сега мисля, че мога да строя вятърни мелници. Да видим. Да. Ами, тогава ще съборя тези станции. Не станции, а аерогенератори, извинете. Това на кое ниво? На резето ниво. Значи като стане на резето ниво, може да започна да строя слънчеви батерии. Тоест, да ето това. И да събаря мелниците. Но не, всъщност не, няма да ги събаря, но ще строя. Извинете, но ще строя слънчеви батерии или соларни панели, който както иска да го нарича. Но до тогава имам много време. Цели 5 нива. Ай, полицейско управление. О, 95 жълти златни монети. Няма да му дам. Няма да купувам де. Поне така мисля. Това също. Ами сега ще съборя 7500 за. Ще ми стигне само за един. Парите ще ми стигне само за един генератор. Да го заменя с мелница. Аз постепенно ще ги заменим. Ами. Ами един генератор, един. Една мелница. Ще чакам да събора генератора. Работниците. Ще помогна на този човек. Тези 30 долара не ме интересуват. Те са нищо за мен. Ами да разгледам медалите. Тоест постиженията. И на 9 от 248 да построя 20 постройки. Да събере 35 000 долара. И 50 златни монети. Да се разшири един път. Един монумент или статуя да. 5 монумента или статуя да направя. Или статуя да направя. 1500 пъти да се събера приходите. Да поправя 150 постройки. Два часа да прекара в дневен режим.
Да прекарам 3 часа онлайн. Да прекарам 2 часа в нощен режим. Да съборя 10 постройки. Да насадя 5 дървета или с храст. И другите вече няма да ги правя. За някакви си снимки. Обаче това за пътищата смятам да го направя. Я да преместя 50 50 нещо постройки. Аз мисля, че мога да местя каквото и да е. Значи трябва да го преместя 8 пъти. И ще спечеля 75 точки и 3000 долара. Я да го пробвам това. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Готово. Пак се бъгна, ще паузирам видеото и ще се върна. Така оправих бъга. Има вече и приходи. Значи ще съборя още един генератор. Да. Аз съжалявам, ако ви дразня като чета нещата от играта, аз си ги чета за себе си. А колкото до вида на града, знам, че още изглежда като не знам как да го нарека, но с времето ще се оправя с този проблем. Просто ако сега построя всичко, сега и да се разширя, ще трябва да събарим. Аз преди играех тази игра. И... И точно до тук стигнах и бях застроил всичко, цялата територия. Разширих се. След това построиха една-две сгради и това беше. И повече не мога да строя. И бях всичко обновил, вдигнал на макс, всяка сграда. И бях в началото на пето ниво. И след като нямаше нямаше постижения, които да постигам. Не знам. И нямаше какво да строя. Нямаше и какво да вдигам. Беше му останало само да взимам пари. Тоест, така да събирам приходи.
А това, както виждате, е много малко точки, да. А, за съб... а колкото разсъбарянето, започвам да събарям. Това какво прави тук? А, да. Обърках се. Те накрая ми свършиха и парите. И изтрих играта. И сега, като имам канал, реших да пробвам от начало. Да я... От начало... Реших да пробвам от начало, да развия града. Та няма значение, стига толкова съм си губил, времето. На вас времето. Две вятърни мелници. Хубавото е, че дава точки. Това, че помагаш на гражданите на града. Още една мелница. Ето, на половината на пето ниво съм. Хубавото е, че бързо се развива. Тъй като тази игра, за разлика от Clash Royale и Clash of Clans, я играя само когато снимам. С колко време ще стане? Ще бъде построена мелницата. Охо, няма да го чака. Клипът е 17 минути. Ами смята да е поне 20 минути, така че... А тези 30 000 долара не знам как ще ги събера, честно да ви кажа. Сега да разгледам постиженията пак. Ами... Двеста да премести. Това след дълго време ще стане. Ами... Има ли какво да вдигам? Да помогна на човека. Мисля, че така ще е добре. Само това ще го правя. Само това ще го направя. И това ще за този епизод.
Иска да направя нещо като градинка. Ами ще направим нещо друго. Трябва да имам 4 кактуса. Аз за това си ги пазя. Така, когато не мога да построя нищо на това място, я мисля, че мога. Да, когато не мога да построя нищо на това място, без да искам. Мога да... Когато не мога да построя нищо на това място, мога да... Винаги мога да сложа, ето... някакво растение. А и без това... Няма как да е само бетон. Града да е само бетон. Трябва да има и зелени площи. Да видя с какво разполагам. Слушай, няма да си купувам от магазина, защото мисля, че имам достатъчно. И отвън. Но и тези две храстичета. И да видя какво разчитам на това място. И много бързо останах на 55% от пето ниво. Отново възгара за поправка. А тези две празни места съм ги оставил за следващите нива, когато отключа нови сгради, да строя нови сгради там. Например, разгледах още за първият епизод разгледах магазина зад кадър. Извинете и ето какво видях. Пуп няма да си купувам, защото струва на златни монети. Аз смятам да си ги пазя за наистина важни неща. Магазин, например, на 6-то ниво. Кафене на 7-то ниво. На 9-то ниво съркастир. Не знам как се произнася това. На 10-то ниво ресторант. Боулинг. Зара, в която си играе болик, не знам как се превеща. И така нататък. Но аз смятам да имам поне един магазин в града, защото без магазин нищо не става. И по едно... Извинете. И поне... По едно кафене. В града. И работниците ми са намерили монет на пари, когато поправяха ето този мотел. И аз печелих 140. Отново сгара за поправка. Колко време? Добре, минута и
половина. Обаче аз няма да чакам. Само ще видя какво ще построя тук, на това място. Ще го сложи и това ще за този епизод. И я гледам хотела на кое ниво, на 8. Ами ще заварям хотелите и мотелите ми си. Къщата няма да строя, защото това все пак е Las Vegas. Мини хотел, мисля, че... Значи мини хотел и хотел. Значи 3 мини хотела, 3 мотела и 2 мини хотела, значи 1 мини хотел ще построя. Това е мотел. Ами добре хора, това беше за този епизод, надявам се да ви е харесал, коментирайте, оценявайте, ако ви харесва, абонирайте се и посетете Facebook страницата. До скоро!